Веселин Пенев след победата на Терс 2 на 1. Веско днес отново за дебютира на терена. Влезе в игра за Берое в края на двобоя. Как видя двобоя като цяло? Трудна победа, измъчена накрая. Да, трудна победа, но е много важна за нас, три точки. Личи се, вече ставаме така отбор, изграждаме се и вървим все по-нагоре, така в възходяща линия. Чисто колектив, чисто като отбор. Защото знаем, че когато вървят нещата и така се получават на терена, много е лесно, нали, вкараш един, два, три гола и идва победата. Но когато е така по-трудно, по-ни върви играта, по-сме затруднени, тук вече изпъква характера на отбора и колектива. Затова много важна победа за нас и сме щастливи от това. Влязохте в добра рутина. От какво значение е тя за предстоящите в бой, решаващи както за купата, така и домакинството срещу Левски на 25 септември? Естествено, сега първо имаме мач за купата, която страшно сериозно трябва да подходим към него. И след това идва матч с Левски, но първо имаме матч за купата, мислим за него и след това вече се готвим за Левски. Успех!